Коста хора! Аз съм Астара. В днешния епизод ще играем GTA 5 с Килара. В днешния епизод ще правим нещо, което видяхме в YouTube. То от много време. Имаме 2 рунда. 5 минути да вземем една кола, която и да е, от улицата. Модваме я и на което е по-хубава колата, той я печели. Това ще го изберете вие. Но да, имаме 2 рунда. И 5 минути да намерим кола. Да намерим кола. Аз отивам надолу, той нагоре, така се разбрахме. На 3. 1, 2, 3. И палям жантите. Вали. Малък проблем, нали, ще се блъскаме малко, ама не пречи. Оп, то ско прави удя. Така да го гледаме колите. Остават 3 минути. Аз бих 2 минути да търся. Значи някой път, ако има пак такова тунинг, ще взема Реджина от пътя ти кам. Реджина ще взема още сега ти кам и ще не я ще я правя. Искам да видя кому да я правя. Защото ма кеф като кола. Реджина, а нигър. Някакви. Модерните коли няма кеф от двата, освен да я пребоеди също много някаква. Ливари, ако има. Моли да видя Бениш дали има. Къс кола дали има Бениш. Да бе, можеш. Не, няма. 4 секунди, половин час. Майната му. Те съм, аз няма. 27 секунди. Ауди. Яко. Теогейтър. Колко ти магонята? 10 секунди. 9, 8, 7, Казиното! Шест. Казиното! 5, 4, То 3, казиното не е на 2, кола. 1. Ей, че то си от житима стряска тук за бизнес. Сега килъра е с... не. Знаех се, че ще стане. То Ама се знам, че е много яка. Чакай, тя твоята мая друга. Ние същата е. Виж се, отгоре нямаш такова ставан. Медама е същата. Карай се. Кой ти пука? Ме влизаме, кой да правим хора? Виждате, с две еднакви коли сме. Ако искаш, може да пуснем втория за различни коли, ма. Искаш ли? Какво? Да пуснем второ, да търсим други коли. Не бе, Да дай не си сме се еднакви. Дай ти с колича, аз да се направя като цялата аз кола да се имам. Ами хубаво, аз мога да се намеря друга, ако искаш. Не бе, не. Да видим кой ще направи по-хубава така. Ама ти ще ги направим все еднакви, ще видиш. Армония слагам. Инджина не го правя. Не ми трябва. Значи че ги сложиш, че ти е страбил дали някакви слова. Ей! Те с дет стърчат, нали? А те. Други ще сложа аз. Худа, че не е еднакъв, ако не е карбонов. Ще я пребоядя съм преди ливарито. В любимия ми цвят. Металик, бате. Айде се съвършен на ливари. Какъв е вторият цвят? Къде е втория сад между другото? А, дед пише рънар, нали? И ливарите, бе, ето. Ого, ливари. Обикновените черти. Ми то някой бе ливарите. Не бе. Придружам се към. Така хора. О, ей такива, че ни сложа. Гледаме джантите. И аз съм там. Тирес. Тире дизайн. Къстъм. Ай, стане. Тире смок. Тире енчантмент. Bulletproof. Тире. Тирес. О, мога да пребоядя съм чините, бе. Чай се даде.
Не исках стара смолка. Как хуйлка говоря. Аз съм готов. Те прибойди съм чините. Така почвам първо с неговата. Тук нали виждате джантите, мантите. Ръна, жълто с черно. С големия екзост. И това спойлер, виждате. Аз съм с дългия екзост. Черно-бял мат, неговото е металик мислеше. Двигателя е много камено, тъй като ние не можем да ги сменяме двигателите. И като цяло това е моята кола, аз отдолу имам лайт бял. Така, айде да продължаваме сега. Сега почва втория рунд. Кой накъде? Да е този път да сменям юздите. Аз стоя от така почвам. Чакай на 5. 1, 2, 3, давай! Да почваме. С нас е Иван Деворхията и Евгения. Да, тя е. Ти знаеш, че сме има пенис. Пенис? Има бенис. Оха. Да кажеш болните. Колите са много по-различни, не са много по-различни. И бързо се намерят. Но аз те съм тук вече към гангстерските. Само да не Пак се съм набъркал. масъл. Сабре турбо. Окей, аз съм имал колата вече. Хо. И 4, 3, 2, 1. Готов си. Свършихме. Ти влезе ли направо да влизам една? Не, за да си видим колите първо. Той доминатора ли е? Не. Бравадо? Не, Деклас. Да влизаме, аз съм с Карин Султана. Салтана яко ще стане. Ако не ми стигнат парите, ще трябва да продавам някой кола. Аз имам много тъпи колите вече. Да видим сайта дали има някакъв специален апгрейд. Султан Ерес. 180 000. 500 000 за специален апгрейд да го направим? Аз сложих 70 090. Аз го правил. О, лагна! Тъй ще подскача. Уху! Чай, може да я върта. Но го изборя, не знам кой искам да направя. Сега ще вземем той. Риер. Майкъл. Знаеш го своето учение, не я знам. Ти кой? Рокейдж. Прави. Engine. Engine блок. О, майко, мога да сменям. Велснак, мога да Велснак. О, Да, бе, бе, аз. Бахти въздушния филтър имам обаче. Направо не знам какво искам. Искам ли? Той акумулатора се не затегли, значи. Велснак. Air филтър. Какви комини мога да сложа? Какви кутии за пастет? Тромпети или той? Тромпети? Чай, че ми това трансферно се чува. Да. Написнах къде на платна. Така, те с тромбони или те с ауспус? Чай, сега да сложа така. Те огънатите ще сложа. Engine Tunes. Вече как се знаем левелите? Ич, леко. О, места си ги отстрани. Експлозиви, не е грил. Майко, нямам пари. Хора, връщам се с рекламите. Така хора, от е... Върнахме се след бързата паузичка. Продадохме опресора, тъй като вече не го ползвам.
Като го продадеш сега колко пари ти даде? 4 милиона. И вече мога да не се скапанясвам. Мога да дам пари за всичко. Engine блок е направен, той е направен, той е направен. Екзост е направен. Фендерите направени. Крилата има кефи. Аз искам да има дръжка. Интериор. Това е нормално. Това е нормалното ли е всъщност? Да, това е нормалното. Карбонови врати. Пак. Седалките са добре. Той е добре. Ice White там се вижда. Ксенонки. Да сложа ли леялта? Ще сложа. Аз си само фигурки така. Да, сега и аз съм сложил. Ще... Те, какъв да ми е вулана? Не мога да го видя. Виждам го наполовина. Добре. Да предположим, че става. После кефи някой да я знам. Ти отзади сложи ли си табелка? Да. Един Сан Андреас, ами. Че се, кой спойлер да сложим? Чай не искам да виждам още ливарите. Директно искам първо да служа, опа, да я направя моя колата, не забравя. Моята, тя се прави автоматично моя. Платес. Не, да разпреди. Имам primary, secondary и trim color. Не знам какво е трем, не го парах. Primary ми сменя цялата кола, secondary ми е сигурно преди камък. Няма как да не стане жълтата с кола, на стара знае. Да, той килър е жълтия. Секондарите ми променя отдолу. Ясно. Те да се стои. Трим кара кой? А, той трим кара ми вътре интериора. А, връщам се наливай. А, те, които съм свикнал да виждам. Някакви мацки имам. Аз съм готов. О. Обаче аз не знам кой искам. Направо това, което е. Може би така. Бойлер само един имам. Ти колко избора на работа имаш? 26, 27 колко? М? Колко избора имаш? 20 и колко? От всичко по 30. Не бе, имам на предвид категории. Също така. Да избера така. Аз се слизам. Идеално. И съм блъсна кой ще на завоя. Чакам те, цета не знам дали да го оставя такъв. Та скоро подскача, обаче е така, ако не съм в басейн, не знам как ще бачка при нещо. Ами аз съм готов, между другото. О! Как подскача? Ето го моят двигател. Ето го неговия. Виждате, виждате. Опа. Ето ги отзаде хидравликите и бастовете на този. Аз отзаде, ето го спойлерчето. Нали момиченцето.
Виждате неговата, моята, интериора, сега да видите, чакайте. Интериора на моята. Чакай, ето моята, уау. Ето е моята отвътре. Как е? Сега той да... Я отвори всичко да ти видим въртите. Добре. Чай да... Майко, тя му се разпадна. Ето, отвори вратите. Чай, ти ма босна. Оха, ето я отвътре при него, каква е яка. И да, ето това е неговата. Багажника? Там е моята багажника, го показах. Моя багажник е там. И да, хора, това е като цяло всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Извинявай, Киваре. Нали са да караш? Еми хора, това е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Другия път очаквайте отново по този начин. И довиждане,